Здравейте всички зрители! Поздрав от бъдещето, защото в момента ние сме на края на серията. С алфата нещо се случи, но какво точно вие ще разберете буквално след няколко секунди. Това включване го правим, за да ви разкажа една наистина много добра новина. Вече може да помогнете на канала и да получите нещо в замяна. Най-накрая съм готов с фанелките. Може да си поръчате такава фанелка. Тази, която съм избрал аз, е с трите коли, които са най-интересни. Това са трите проектни коли, които събират все още най-много гледания на канала. Има също така варианти на фанелките с всяка една от колите. Ако симпатизирате на една от тях повече, не е задължително да е бяла, може да е черна, синя, зелена, каквато искате. Под видеото ще има линк към сайта stampa.bg и по-точно към секцията, където се продават моите продукти. Постарах се, освен да отразяват канала, нали, колите, да изглеждат някакви готини, стилни. Поръчайте си такава фанелка, ако искате, де. Мисъл, влезте, разгледайте ги, ако си харесате, да си поръчайте. И ние с Дани от Car Life by Dani почнахме подкаст. Канала се казва Автоподкаст, в който си говорим за автомобили, всякакви теми свързани с автомобилите. И в момента вашата подкрепа ни е много необходима, защото трябва да съберем едно количество абонати, за да може това нещо да се популяризира. Под видеото ще остава линк и към подкастите. Подкастите се получават доста интересно. Вече почти съм готов даже и с студиото. Така че заповядайте, влезте, ако ви харесва, абонирайте се, пишете коментари, споделяйте. А сега продължаваме с видеото с алфата, за да разберете какво се случи. Здравейте всички зрители! Вие гледате поредната серия, в която ще купувам някаква кола. И в момента сме 30 км от Якоруда. Отиваме, между другото, с алфата. Както може да видите, алфата се движи. Всичко е наред с колата, няма проблеми. Използваме я като служебна. Отиваме сега в Якоруда, за да гледаме едно BMW 320 купе. Какво се води? E46. Така че серията обещава да бъде интересна. Останете до края и вижте дали сме го взели BMW-то и какво се случва. Ай! Ехо, здравейте всички зрители! Здравейте, защо здравейте? Това е продължение, не знам дали се чувам. Това е продължение на видеото, където отидохме да гледаме BMW-то. И отидохме, както видяхте, с алфата, аз би се хвалех. Как алфата е пушка, всичко е 6. Обаче, както виждате, в момента сме на магистралата с вдигнат капак. И защо ли? Тук не знам дали се вижда. Не, тя вече е изсъхнала. Току-що отдолу под колата се лееше река. И да, тия от вас, които казваха, че трябва да се смени тая тръбичка, всичките бяхте прави. Може спокойно да пишете в коментар, казах ли ти. Та, накратко какво се случи? Светна температурата. Мисля, ние го следихме постоянно, при положение, че малко по-преди това бяхме спрели да хапнем. Доляхме там вода и тръгнахме такива спокойни и в един момент светва температурата. И ние такива, абе, нали ушким са доляхме, ама както да е, спираме. И водата ври. Водата ври. Все още водата ври, въпреки че изминаха едни 20 минути, може би. Значи, ние доляхме вода, хубаво.
обаче няма, нали, какво да я разбърка вътре в системата. И съответно, в момента, в който решихме да запалим колата, за да завърти малко, и колата отказа да пали, и аз така си мисля, че едва ли едва ли ще запали пак. Ще видим какво ще каже Додо, неговия вердикт какъв ще бъде в SpeedMax момчетата. Но при всички положения... Да. Вече може да кажете спокойно, че той е прегрял двигател, не знам си какво, защото преди го писахте без основание. Сега вече имате основание за това. Поне има контент. Чакаме пътната помощ. Товариме и отиваме в SpeedMax. Между другото трябва да звънна на SpeedMax май, да ни чакат. Ало, Додо, здрасти. Ами, е сега една пътна помощ, след час и нещо, една пътна помощ ще докара алфата. Еми, накратко, ако трябва да такова си... Еми, защото тя и прегря и отказва да запали, така че сещаш се за какво става на въпрос. За всеки случай ще я докараме да я погледнете. Додо много щастлив, че ще се видиме пак. Искате ли заедно с вас да си направим пак експеримент? То така или иначе вече няма какво по-лошо да и се случи. За малко да запали? Тя дори и да запали... Запали колата, да. Не, чекайте да видим там този човек с пътната помощ, не, с Road Assistance, ама ние вече имаме Road Assistance. Здрасти! Наши ни вземат след малко вече. Запали, значи не се е разтопило всичко вътре и не се е превърнало в една еднородна маса. Това, че запали колата, малко по-щастлив съм, защото вече я разпродавахме на части, нали? Да. Та колата пали, което е добра новина. Дойде времето на нашето спасение. Ето го и нашия спасител. Добре, значи ще се прибереме днеска. Няма тук да спиме. Ето го, спасителя. Ти нали щеш да дойде с пътна помощ? Това е по-бързо, да не чакате. Здрасти, няма да може да ти направим реклама, къде си телефоните, къде ти е всичко. Това е само за приятели. Бързо да се бъде. Сега остава да си вземем знака за аварийна такова. И напускаме магистралата. Висока София. Има добра новина, Додо, пали колата. Пали и върви. Ето че е вътре. Вътре в колата.
Нас ли? Okay. Ми... Може да от нас, значи. Виж, там не е секо под платформа. Тук, тук. Я му от наклон. Просто те се е бил сигурал. Това ще купи от турбина. Турбото до последно работиш? Ще купи от турбина. Хубаво, ти ще я видиш и ще ни кажеш какво има, нали? Мога ти кажа една 500 метри, да, за мен се отърваш. Ще се върнем към тази разговор, след като я прегледаш. Добре. Ето ни една седмица по-късно пак при Алфата. Нищо не се случи за тази седмица, защото много работа имахте. Да, не можахме да погледнем като цяло, но мога да ти кажа евентуално, защото видяхме, че запалихме я да работи. Видяхме, че през разширителния съд излизат изгорели газове, което означава автоматично, че или е заминала гарнитурата на главата от това, че е прегряла, или по-лоши случаи, в който да е спукана самата глава. Значи ще се молим за по-добрия вариант. Това, да, което много от коментаторите казаха на първото видео с Алфата, за това, че там на магистралата веднъж ни свърши водата, че, да, тя е била прегрявана тогава. Да. Не, прегряване сега, този път. Този път наистина е прегрята, добре, да. Този път е прегрята. Мисля, това е... А защо не палеше? Не палеше, защото най-вероятно от някъде, поради това, че изпуска изгорели газове в системата за антифриза, най-вероятно няма как и да направи достатъчна компресия, за да запали. За да запали, да. Тоест, в най-добрия случай сваляме главата, виждаме, че... Че е духнала гарнитурата. Това при всички положения обаче означава швайфа на главата, защото сваляш и главата задължително. Със сигурност. Тук сега, ако успея да намеря, ще ви покажа как се швайфа главата. Гледал си ги тия сени. Има едни камъни като за ножове, къде си точат. Да. Само че един по-голям и той главата му е сложена и той го търка. Гледал ли си ги те? Гледал съм. Аз съм гледал и на асфалт как се швайфа глава. Да, ние ги знаме ти, на бордюри, на всеки такива теми подобни работи. Така ли ще швайфаме? Не, няма да швайфаме така. Между другото ще е интересно да правим един такъв експеримент, да видим колко добре може да стане. Но това всичкото си изисква едно количество време и ти казваш, че може да се окаже, че главата е спукана. Да, това не е добре, ако е спукана. Как се проверява това? В смисъл, тя може да не е видима дори за окото. Тя не е видима с тези хора, които се занимават с главите и които ги обслужват като цяло към клапани, към гумички. Те си имат специални препарати, които пълнат самата глава вътре с препарат. Запушват се всичките отвори на самата глава, пълнят я с препарат и вече гледат с специална светлина дали този препарат ще излезе и откъде ще излезе. Дали ще има цепки някъде. То си появява веднага, неминуемо. Тия същите, където вие сваляте главата и ми я пращате, да, те ще я шлайфат, те ще я проверят, ако, да, е окей, ще я шлайфат. Да. Ако не е окей, няма смисъл. Тая глава няма смисъл, тя не може да я завариш. Не е добре да я завариш, смисъл са това е по-добре да се намери читава глава и да се направи тя, отколкото да правим някакви смисъл. Вече не сме виждали всеки неща. Вече правят тук... ги, но не е това, което трябва да е. Там по клапаните нещо може да има също. Ами, всъщност, не. Като резултат от... Не, ние я запалихме, колата работи, смисъл. Няма шумове, да е, няма такива работи. Така че няма какво да им стане на клапани. Додо каза, че турбото също е наред, защото аз имах. Да, той го отвори и махнахме маркуча. Няма някакви сериозни луфтове в самата турбина. Нали, радиални, аксиални. Което значи, че тя е окей. Не е проблема от самата турбина, но при положение, че пуши през казанчето за антифриза, не е ясно какво е станало. Да, и нещо друго открихме. Това масло, което вие видяхте току-що преди малко, не знам всъщност дали се е записало отдолу. Масленият филтър беше хубав. Беше чеше масло. От масления филтър, в смисъл, той никога не го е развивал. Маслото, откакто е в мене тази кола, не е сменяно. Съответно, и не е имало такива. В смисъл, да, то ще е да се види, ако до сега. Единият вариант е или да е бил хлавав и да не са го стегнали като хората и да се развива от вибрации, защото нормално сме, тя има някакви вибрации все пак. Или... Че ще се развие по-рано или не? Или просто зависи само колко е дошло... ви стегнат, зависи, няма как ти кае никой. Или другия вариант е просто някога го отвил. Нали? Ама... Свалянето и качването на главата,
като време, колко отнема по принцип на този двигател, да речем, защото има пак вариации. Ами свалянето и качването при тия 16 клапанови двигатели, на особено тия дизеловите на алфите, малко по-сложно е, защото общо взето всичко е закачено на цялата и периферия е закачена на главата. Отпреде минават, нали, колектори за турбини, отзаде смукателния колектор, отпреде тук имаш тръби за антифриза също, които минават. Абе, почти всичко е закачено на главата. Това също да не го забравите, като я правите. Има отзад едно маркучле, което капеше малко, фактически антифриз, нали, вода. И след това в един момент тя изсипа цялата, явно там е било някаква малка дупка, обаче резко е станало голяма. Тя трябва да го надувала малко по малко, значи най-вероятно го е степило тотално. Да. Трябва задължително да го смениме, за да може да напълним системата с там да се промие и да се напълни след това с антифриз. Еми да. И всичко да е. Обаче всичкото това нещо ще стане ясно дали ще го правим само след като се прегледа главата, защото тази глава, ако е пукната наистина, това ще е много зле, защото ще трябва да се търси глава, вече там цените на главите не знам какви са, трябва да се види, да се провери. Да. Ако е нещо прекалено скъпо... Тази трябва да се провери, ама ти като вземеш друга, трябва също да провериш. Защото тя не е ясно. Да, то не се знае. А тя и тя мога... трябва да се шлайфа. Мога да е свалено. Не, ти та няма да шлайфаш при всички положения, ако, не, ако е спукана. Е, да, става по-че новата да я вземеш, новата, пак, обаче, трябва, пак да... трябва да я провериш. Да. Защото тя мога да е свален двигател, ама мога да и той да е прегряван, откъде знаеш. За момента плана е такъв, че сваляме главата, изпращате я да се тества. Да? В момента, в който има някакъв резултат, ще взима решение по-нататък, защото за тая кола, ако ремонта е прекалено скъп, малко може би няма да има смисъл. Да? Надявам се да излезне малкият дявол, да се размине с една гарнитура, се швайфа главата, ще сложи, се сменят тук тръбички, масла, ще сложим антифриз и колата ще заспи и всичко ще... Да, това ще е най-добрият вариант. Добре, ще разберете какво се случва с алфата вече в следващия епизод, защото стига толкова за днес, а и нека малко интрига така да има, да хората да, така да са мотивирани да пуснат и следващия епизод. И да, така, вие си работите тук, ще дойдем, ще снимаме това, което правите, ще разкажете за всичките такова. И така, надявам се, че всичко ще бъде наред. Мерси, Любчо. За нищо. И ще видим в следващата серия. Да.